За 22-годишната Калина от село Загорци 2012 започва добре. След като е родила второто си дете, съдбата й подарява безлимитна дебитна карта. Така Калина и голямата рода посрещнали миналите коледни и новогодишни празници в охолство. Изкарали на широко чак до пролетта. Ударям 400, на друг ден пак отивам. Да се ударя на детето ти 300 лева. Да, ама той банкомата пуска 400. Разбираш ли? Отивам пак на други ден си дърпвам. И викат хора, че на моето място да направя. За късмет. Ето и го вря. Кога да направя? Господ даде, Господ взимала. Така звучеше Калина дни след като златната карта беше спряла да пуска пари. Днес младата жена не се радва на вниманието към себе си и живее дори по-бедно от преди да придобие вълшебната карта. Нищо, мила, виж да клевам, сега ако се крих нещо. Отивате в магазина, питайте 100 лева, борче съм направила и можем сега работи. Намираме я в село Загорци. Живее в стая без светлина и по нищо не личи, че някога е имала средства. А нещо да работиш за месец? Не работя никъде. Гледам си децата. Работила ли си? Работила съм, да, като мома. И сега с какви пари живееш? Ако не мъжим, аз умирам. Тя не го иска. Оба, мама. Какво бе? В момента болничко няма, не лекарство, нищо няма. Тук ли си пазарува по принцип? Във вашия ли магазин? Ами понякога да. И как ви се струва? Има ли пари? Вече не. Калина и родата ползвали картата 4 месеца преди да дойде края на изобилието. Оказва се обаче, че не техническа грешка е спряла паричния поток към жената, а завистливи роднини. Нейна братовчетка тук в селото, 1000 лева са им дали. Тя искала още да дадат, те са и отказали. И тая въпросната тяхна братовчетка дойде при мен и се оплака. Тоест от завист. Точно от завист. Може би нямаше да се разбере, ако бяха по-умни. Те в крайна сметка колко пари са изтегли? Около 97 000 лева. А наличността от дебетната карта е била около 100 милиона. Съдържателите на картата не знаели с какво са разполагали. Той не знае как се пишат тази цифра, как се пише. Аз ми написах на листа, да, вика кмете, така вика бяха. Така вика беше с девятки. Значи не са 100 милиона, ами 99 и 999. Добре, 4 месеца никой не разбра. Тук така ли? Ами да. Калина казва, че не тя, а майката на мъжа и други роднини харчили истински. Даже казва, че свекърва и си купила мъж с изпадналите пари. Отивай сега в Глофишово, там се кърваме, изяди там парите с приятела си. На свекървата я дали картата, тя с нея карта теглила. Свекърва и открадна банкомата с мъжа. Тя теглеше парите на любовника, любовника я пращаше на жена си, война и си направи къща от тия пари. Алуминови дограми, коли, книжки. За 3 месеца по 12 000, това са 65 000. 66 някъде. И свекървата? Да. А Калинка? Калинка не е теглила, няколко време беше в мъжа и картата. Не знам колко е стеглила, ама няма да е много, повече от 10 000. По-малко. И какво ги направи, бе, Калинке, тия 10 000? Да ти кажа, какво съм ги направила. 2 ченджери си взех. Тенджери? Да. Друго нищо. Взех си на лапто манико, беше хумана, памперси. Кажи, че дрехи си купи, снахи си взе. За 9, да, 2 жени сме взели. Ете. Как 2 жени сте му взели? Една от Карано, една от Мъглиш. Купихте булки? Не сме ги купили, ми отрихме да ги искам, или назад-напред. Колко пари отидоха там? 100-200 лева. Това ли е нещото, което ти остана от пари? Ето 2 ченджери, дето казах, една количка за Генчо. А караха ли те да връщаш пари? Не ми казаха. Отиваме в друго село да търсим свекървата и братовчетката Валя, които са харчили повече. Вижда се, че къщата има подобрения. Какво да покажа?